Здравейте отново, Атанас от твоето кафе. Днес имаме много бърз workshop за лате арт. Ще бъде много бърз импровизиран, само от 3 латета. Тук имаме приготвен шоп, започваме с него. Преминаваме към запарка на млякото. Нашето кафе е готово. Така, температурата, когато достигне до горещо, приключваме с парата. Задължително почистваме и правим един допълнителен пърч. Консистенцията, която искаме да постигнем, е на разтопен шоколад или сладолед. Кремообразно. При лате арта създаваме основа от разстояние. Това е игра на финес. Последния заключваш финал. Класически тюлип. Достигаме до желаната температура. Ще комбинирам млеката, за да имам еднакво количество пяна или въздух. Ще използваме тук ще подходим за класически дизайн. Едно голямо сърце, любимо на всички ни. И нещо за малко по-напреднали. Лебед. Това е за сега от нас. С повече практика, желание и любов всичко се постига. До скоро!